Не бе. Не бе, искам да ме вкараш във видеото как вкарам. Имаш хубаво ухо. Каква сладка бентица. Да. Тя ми излезе последната една седмица. Тая имаш как съм се запознала. Сериозно? Това беше едно от първите неща, които ти забелязах. Сериозно? Да. Аре бе, почитам. А така. И бърдата ми се вижда, след едно не съм се браснал един месец. Виж какво пишат. Не, няма да ходиш никъде. Не пускам, не пускам, не пускам. Танцовата. Да, на Колпона. Това ми е любимия покемон от планета. Имаш хубави шорти между другото. Радвам се. Да. След това видео ще е половин час, докато го наглася. Ще се постара за напред да не правя проблеми. Или пък поне да ги качвам по-бързо. Кажи, че трябваше да... Се оправя... Ето, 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 ще се оправя, дай, дай, стой там! Искам ви зломати пред. Малко съм overexcited, защото имам нова камера, както ви казах тук, що в предния кадър, който бях аз, където се разсейвах, няма значение. Казах самото нещо, някой по-потърно.